Добър ден, нова лице виждам. За баничка или за компания? Ами, просто огладнях. Днес какво е настроението? Сирене? Спанак? Тиква? А може ли една стиква? О, тиква! Значи си романтик или просто обичаш сладкото? Или може би ти е любимо от детството? Майка ти ли ти я правеше? Или баба? Ами да, нещо такова. Знаех си. Аз пък като малка точих кори с баба ми. А ти къде работиш? Работи в IT сектора. Аха, компютри. Значи си умена. Обаче седиш до късно, нали? Ами да, често си взимам кафе. Знаех си. 2 захарчета или си носиш термос? Ами, термос. И с кого ще я делиш? С приятелка? Ами, за вкъщи. Аха, за някой специален, нали? Спокойно. Няма да казвам. И последно след баницата какво? Разходка или вкъщи? Ще видя. Ако огладнея, пак ще дойда да ми познаете бъдещето.